Sí, tuve el Dawson chasqueo de acá. Y desde que aquí me ha sido youtuber, Pixie Gaming. Y. Ay, pero ya. Y casi, ya estás muy bien. Entonces, tú que has mandado a mi vacío, puedo hacer proyecto, ¿no? Tá. Tá. Ese proyecto me lo digo que puedo hacer. ¿De qué voto es Vincha? ¿Tú que has pasado por el machismo? Sí, es mi chingo, ¿tú? Nati. Gracias, a ver, caso no me escuche. Es Nati. Nie, diré que tengo que hacer un video. Snima, no toa 1 minuta y 25 sekundy, ama imos na nuevo jako video, znaczy crossbar challenge imos na, znaczy nuevo jako video. No, mój telefon nie ma się memoria za to video, to snimamy na drugi telefon. I sieba, bo się video to będzie 18 minuty, nie możesz na tego prawie, bo preku nic to znaczy. Prof na preku Messenger, prof na preku, kawa się wreszcie Bluetooth, prof na preku, Viver. Прикусила, то не Да, то не призналася. Де се прася, що много було довго. І так. І так, а? І то відео на ті вибір, що другар мій. Там ми знімаме нова. Так, а так і знімаме нова. Де нас вас несе Петер. Пиксіді кінг. І на ті Петер мій вразу чет. Не знам далі знаєте. Ся, кода то дима, Петер? А то бачимо, нікад не сумдав. Ну, йде на ті гробі, що тоді? Не йде на. Йде. Не йде на нова лія. А кіде? Quiero que sea por un momento, ¿no? Aquí también me gustó, ¿vale? Subscribe-te на мой канал.
лайкнете на видеото, ако ви се допадя, ако не дислайкнете го. Няма ли ще да кажем? Коментирайте, що да има следно, значи що да има средно със Петър. И... Много вътре авантурите изтражуваме, ме разбирате? Да, сега, значи, ги прашуваме по старите дали тук. Има някоя напущена кутия и има дечки. Ама... Но това няма да се десе ден сега, защото сме отвърт много изморени. Значи може би утре. И ако сега да шернете го на вашия канал, за вашите приятели да ме следат. И ако това никой не го прави, все пак да се кажем аз. И това би било това. Вижте за ова видео! Вижте няма